Че го оставя, го видим тази семче. Да. Бе, първо трябва да кача едни одни копо, па тогава ще видим. Здрасти, тубата! Ма тя е тека снежна, срещу конците не му са вижда гулянто. По-добре! На! Добре. Ясно! Пуши! Е, тук има. Е, виж, те читите пал с дрено. И... Пал на пържино, че го и после... И после се вижда риби. О, даме ти! Не съм казал, че аз викам, че вие на 8-а казвам. Вижте. Е, това е. Е, вижте си, че ти пало. Може да се махам шапката. Е, после. Ура, е ляки тоя човек, аз това му обожавам. Е, тук има гъвета. Ма даже едни бобеди и тук има. И после... Аз къде така да? И после... Е, вижте. Виж къде съм си нал? А, да ли го на колко отиде? А, я кажи, не ти. Гаве. Гаве. И как скажет? Как скажет? Пепи? Пепи? На колко си един? Дърца. Ти на колко си? На едно! А ти на колко си един? Много на много. Снимай вълчите, какво прави? А ти? Е, памперс. Я върги поги вълчите. Няма. Къде е каз? Къде е коза? Нищо. А така и кши. Да правиш кухи отвътре. Е, много добро. Вижте, виж колко съм на дълбок. Много дълбок съм. С камерата, те се снима и селфи, тя може по водата. А този? Е, топкаш иглата и се задигаш. И тя снима. И после... Аз челя. Има. А тук има. Има такова. Пене път аз. А пене път. А ти има. Е, шапката ни замини. Така, може ли подолу? Камерата. Няма и нищо къде на мусор. Те се чудят. Тя може да снима. Е така. Тя постоянно снима сега. Е, вижте. Oh.
Аз къде плувам? Ба видим мечки да е трябва. Виждам ни камера. Не бе, като качвам тя на дръжка. Дани! Мале, да, пътека ли вона мера водата, аз съм... Мале, ръцете са. Ай навън. Ha ha ha.